Уважаеми граждани на Китайската народна република, за мен е удоволствие да ви приветствам по повод настъпването на Китайската нова година. Пожелавам ви благополучие, мир и просперитет. Нека пролетният фестивал ви донесе уважение и обич в семейството, хармония и разбирателство във вашите общности. Приятният повод ми дава възможност да отбележа дългогодишната история на традиционните приятелски връзки между Китай и България. Ние сме втората държава в света, признала Китайската народна република по дипломатически път. През изминалата година чествахме 75 години от установяването на дипломатически отношения между нашите две страни. Съпроводена с много събития, годишнината бе показателна за ползотворното сътрудничество между Република България и Китайската народна република във всички сфери от взаимен интерес. Политическият диалог между нас е интензивен, а икономическото и културното взаимодействие предстои да се задълбочават. Настъпващата година на Змията, която е символ на обновление и мъдрост, ни дава вяра, че заедно и в разбирателство ще градим бъдеще, основано на приятелство и взаимно уважение между нашите два народа, водени от чувството си за дълг към поколенията и принадлежност към корените си. В личен план позволете да отправя най-сърдечни пожелания за здраве, за добър късмет и благоденствие. Честит празник на приятелския китайски народ!